Приятели, днес искам да ви покажа една рецепта за канелени бисквити без захар. Замествам концентрираната захар с сладки ябълки. Цялата рецепта ще я сложа в описание, за да я видите спокойно, да си я направите и ще се радвам на обратна връзка. Дали са ви харесали, кой вариант сте избрали по-диетичния или не до там. Правя два варианта. Един по-диетичен за мен, с овесени ядки, и един за останалата част от семейството, който е с бяло брашно. Но и в двата варианта използвам заместител на концентрираната захар, замествам с ябълки. Важно е, на мен не са ми останали финни овесени и ще ползвам сега по-едра, но задължително леко я смилам овесената ядка. Сега ще ви покажа този първи вариант, които са за мен. Настръгвам хубаво ябълката. Добавям. Имайте предвид, че малко по-течлива трябва да ви е текстурата за овесените ядки. Слагам малко повече пресно мляко. И виждам колко трябва да добавя още овесени ядки. Канела. Когато правите дадени бисквити или десерт, в който не употребявате концентрирана захар, е много добре да знаете количеството на подправки. Всъщност там много подправки ти помагат за добрия вкус на даденото печево или десерт. И сега виждате вече втората рецепта с бялото брашно. Единствената разлика е, че едната рецепта е с бяло брашно, а другата е по-диетична с овесени ядки. Която си харесате, тествайте я и наистина ще се радвам да споделите с мен. Слагам и по малко сол, защото канелата и солта, както какаото и солта, се харесват. И сега започвам с нареждането на бисквитите с бяло брашно. Ние вкъщи обичаме по принцип малко по-пухкави, по-дебелички бисквити, но вие спокойно, ако обичате по-припечени и по-тънки бисквити, можете още повече да сплескате бисквитата. И знаете, че много обичам сушени плодове и пистили си правя, гарнирам и с малко ядки. И сега варианта за мен. Тук вече аз си ги оформям, но за мен си ги правя, може би ще ви изненадам, но много обичам смесване на вкусове. И тук ще гарнирам с кашкавал. Това са ми едни от любимите бисквити. Да ви е сладко, приятели! Благодаря ви за подкрепата!